Ако си маникюрист и си мислиш, че можеш да развиеш бизнеса си сам, сега ще ти кажа нещо. Не ти липсват курсове, липсва ти среда, хора, които мислят като теб, които искат да се развиват и да те дърпат напред. Точно това е MBH клуб. Всеки месец ще имаш достъп до 2 събития. Едно присъствено в град Пловдив, което ще се излъчва и онлайн, и още едно, което ще е онлайн с много интересни гости. Ще има психолози, финансисти, успешни колеги, представители на различни брандове. Ще говорим не само за маникюр, а за това как да се развиеш, как да развиеш бизнеса си, как да растеш като професионалист. Получаваш записи на всички събития, членска клубна карта с преференциални цени за обучение и бонус програма с точки. Влизаш в сайта на club.masterbeautyhub.bg и можеш да се възползваш от 50% отстъпка на членските пакети. Започваме на 19 юли в град Пловдив с брънч семинар. Заедно с Кристиян Младенов, Екатерина Мадина, Нина Даиска и екипа на PNB ще ви покажат бързи салонни декорации, вградени дизайни, изграждане с горни форми и ще се запознаете с продуктите на PNB. А първите 100 души ще станат Founding Member, част от MBH клуб от самото начало. Ще участват активно в избора на бъдещите теми. Ако искаш да си сред тях, сега е момента.